Благодатната есен на 2025 година. Плодородна Добруджа прибира последната реколта, а църквата на адвентистите от седмия ден в Добрич е в празнично очакване. Божието семейство се готви да поднесе пред престола на благодатта своята благодарност за обилния урожай през изминалите 100 години. Прекрасно е, че сме духовните наследници на една столетна вяра и добре разбираме, че корените й ще ни заведат векове назад. Всъщност, как започва историята на Адвентна църква Добрич? Така, както започва историята на всяка църковна общност, с призоваване, с блажената надежда и с очакване на Христовото завръщане. Да, адвентисти, т.е. очакващи, са всички християни по света, приели Спасителя още от времето на ранната апостолска църква. Чувате ли плисъка на вълните? Черно море изтласква на брега около Балчик малката лодка, с която апостол Андрей се придвижва по крайбрежието. Основавайки първите църковни общини по нашите земи, Божият пратеник започва от Созопол и стига до Малка Скития, днешна Южна Добруджа. През първи век след Христа чистотата на Евангелието докосва сърцата на хората тук и те го пазят непокътнато в продължение на няколко века, въпреки преследванията от римската власт. Не се огъват пред нищо. Преписват свещените книги на своята древна азбука и пръскат светлина по всички кътчета на североизточна България, създавайки просветителски центрове близо до селищата. Така ги заварват новообразуваната българска държава, а по-късно и последователите на Кирил и Методий, които продължават разпространението на Божието Слово на кирилица. Но идват мрачни времена на цяла Европа и спасителната истина е подменена. Тогава на запад от Хемус, през 9 планини в 10-та, през 16 век смел монах повежда мнозина в защита на Божието Слово. Последователи на Лутер достигат чак до Трансилвания и Русия, издигайки девиза «Библията и само Библията». Някои от тях откриват там духовни общности, които столетие след столетие са съблюдавали 10 заповеди, включително и съботата. През 1869 година от Америка на Стария континент се завръща първият мисионер, приел адвентните убеждения и евангелизирал цяла Европа, достигайки и до нашите земи. Полякът Михаил Белина Чеховски успява да организира малки групи и да кръсти първите адвентисти в Трансилвания, Влашко, Украйна и Добруджа. През 1890 година най-успешният европейски мисионер Лудвиг Конради пристига в Трансилвания заедно със свои помощници в търсене на тези вярващи и обхваща огромна територия, чак до Крим и Волга, а оттам до Добруджа и Константинопол. По-късно Бог изпраща и трета група към работниците на своята нива. Всичко се случва по времето на румънския крал Карл, който с хитрост се готви да стане владетел на цяла Добруджа и южните й части да бъдат откъснати от България. В конюшните на краля се отглеждат чистокръвни породи коне и има нужда от вещи хора. Откриват такива в Южна Бесарабия и ги поканват, без да знаят, че са германски адвентисти. Набъбналата група ще основе църквата в Констанца и ще започне чрез обучени в Букурещ колпортьори усилена мисионска работа над Лъж и Шир и с необятната Златна равнина. По това време кралят е изпълнил своето намерение и българското население тук стене под хомота на робството. Бог високо, цар далеко, отчаяние е завладяло сърцата, безверие се шири навсякъде. А всъщност вярват в нещо, в бялата лястовица. Казват, че който я види, оздравява. Болката на народа избликва в думите «Боже, колко мъка има по този свят, Боже!» Но Господ не е забравил и никак не е безразличен към теглото на своите чада в Южна Добруджа. Волята на Бог за спасение, кой може да й устои? Усещате ли радостта, с която небесни пратеници бързат да изпълнят заповедта?
слизат ниско над полята, полюшват житата и в любовта им израства поредната нова църква. Стато се прибира от паша и бърза към дома. Песен на звънчета, сякаш изтекла от красотата на залеза, весело се излива надолу по хълма Пития и заглъхва на площада с шадравана. Нейде край дюкяните. Тишината уморено обгръща града и се готви да спи, но нещо смущава нейния покой. Чувате ли? Забързани стъпки на двама пътници край сухата река и повейна върба. Предния ден бяха нагазили в дълбокото и преминали Дунава. Тази вечер те влизат в Добрич по търговския път. Небесни пратеници придружават двамата странници, дошли кой знае откъде с библии в торбата и разлаяли кучетата в покрайнините. Когато стигат до площадчето и търсят къде да пренощуват, хората ги опътват. Ей тука, наблизо до главната улица е ханът на бай Димо. Как се казва улицата ли? Ами Крал Карл. Бог е велик и надхитрява и най-хитрите. Не мислите ли? Един владетел участва несъзнателно в великото спасително дело. Кой тогава е победителят на духовния фронт? О, чудна Божия промисъл, която вече е приготвила място в хана и в сърцето на големия син. Тази нощ лампата тук ще свети до зори, а Начо и неговата челядь ще пият с пълни шепи, за да има какво да раздават на другите. Годината е 1922. Дали са знаели двамата мисионери, че като хвърлят хляба си по водите на придошлата суха река и благовестят този дом, вестта ще залее цяла Добруджа. На другия ден гостите продават адвентна литература, след което румънският мисионер Tudor Георгиу поема към нови полета, а българският мисионер Добри Кръстилов остава за следващи срещи с Михал Ганев, Никола Аркалиев, Стоян Йовчев, Йордан Михайлов и Радка Николова. По-късно, след като се завръща от казармата, Добри Кръстилов ще бъде ръкоположен за библейски работник. Онова чудно усещане за присъствието на Святия Дух и за младежа мисионер е съхранила спомените си за тези събирания внучката на Димо Начев, Димка Гудева. Това е първата група приятели, които Добър Кръстилов като млад колпортьор, много млад, който войник още не е бил ходил, отива да евангелизира с някакъв друг брат румънец в Добрич. И това е първата група, която можал той да организира. Но групата, така както е дадена, това са майка ми, баща ми, чичо ми, стринка ми, лелите ми, двете сестри на баща ми, на леля ми съпруга, Добри Кръстилов и Иван Стоянов, младо момче, чието родители също са били повярвали по-късно. Семената на чудната спасителна истина са засети и Бог се грижи да израснат плодоносни класове. Групата бързо нараства и започва да се събира в дома на Иван Шомбата, който се намира в началото на днешния градски парк Свети Георги. От даренията им в размер на 1830 леи се обзавежда салонът, състоящ се от печка, 10 стола, 3 пейки и няколко газени лампи. Първото събрание е било на 7 април 1923 година. Групата, образувана още през 1922 година, се посещава от румънски проповедници. В местността около Ботевата рекичка, на 18 км от града, те извършват първото кръщение. Златната есен на 1923 година предава за спасение първите плодове. Стоян и Добра Йовчеви, Недялко, Мария и Стояна Желязкови, Михаил и Неда Таневи, Стефани и Веса Марчеви, Начо и Мария Начеви, Никола Аркалиев, а по-късно и Каролина Мартин. През 1924 година още 6 души са кръстени от първия старейшина в Добрич, Михал Ганев.
Групата наброява 24 души и вече може да функционира като отделна църква. Затова късно през есента брат Паулини, председател на Румънската уния, провежда първите църковни избори. Новата година вече е на прага, а младата църква в Добрич все още няма собствен молитвен дом. С усилия и материални жертви вярващите успяват да съберат 90 000 леи за закупуването на имот на улица Михаил Еминеско. 1929 година. Годината, която бележи началото на хоровото дело в Адвентна църква Добрич, на която диригенти и ръководители през годините са Петриано, Христо Павлов, Слави Кожухаров, Любка Стойчева, Зинка Кишишан, Едуард Кишишан, Лиляна Христова, Мариан Димитров, Дамянка Димитрова, Бождар Колев и Боряна Антонова. На следващата година се кръщават 23 души в местността Канарата от вече ръкоположения пастор Кръстилов, който е преместен в Добрич. За негов помощник през 1931 година в църквата е изпратен брат Иван Абушев. Той е учил заедно с Никола Аркалиев в мисионерското духовно училище в Централна Румъния, град Търнавени. През 1935 година идва пастор Теодор Коконча, който остава тук до освобождението на Южна Добруджа през 1940 година. До това време църквата в Добрич вече е дала 4 проповедници – Никола Аркалиев, Никола Танев, Добри Кръстилов и Павел Костов, които по силата на Крайовския договор се завръщат от Румъния и работят за делото в България. Есента на 1941 година е радостна за вярващите, защото проповедите вече са на български език, без преводач от румънски. Църквата се обслужва от пастор Коста Възвъзов, който се удивява как въпреки настъпващата зима, животът в общността закипява, сякаш е настъпила пролет. Да, години ще отлитат, ще се сменят студени добруджански зими с дебел сняг и жарки лета с житните ръкойки, а Бог винаги ще праща на времето им служители на Евангелието, които да влагат душа и сърце в делото и да вплитат себе си в шарената добричка черга. Така през 1942 година в Добрич пристига пастор Васил Иванов, който заедно с семейството застава начело на голямото съживление. Той докарва в един хармониум от София, на който свири неговата съпруга Еленка. Скоро обаче над Златна Добруджа идват като мрачни облаци слуховете за нова война и работниците в Божието дело са силно затруднени. До 1944 година има забрана за посещение на района. Фашистката легионерска организация притеснява пастора и неговото семейство и иска неговото изселване, а членовете й чупят стъклата на дома му, в който през това време са двете им малки деца. Пастор Васил Иванов е сменен през 1945 от пастор Христо Киров, тогава най-младият проповедник в България. В църквата влизат много млади хора. Богослуженията се разнообразяват с хорови и музикални изпълнения. Брат Христо свири много добре на цитра, а съпругата му венценоса на китара. Печатът се покани за службите, а младите ги разнасят. Успехът от библейската работа е голям и молитвеният дом става тесен. Бог в своята безкрайна милост помага в началото на 1947 година да се закупи имот в съседство на улица Димитър Ангелов, днес Христо Смирненски. 1949 година като библейски работник идва брат Димитър Кадалев. През 1951 и 1952 като служител в църквата е Ангел Наков. Зимата на 1953 година е мързовита, но студът не пречи тук да пристигне брат Рачко Яванджиев заедно с съпругата си и новороденото им момиче Елена. Младото семейство смело нагазва в дълбокия добруджански сняг с мечтата за една богата духовна реколта. Вярващите са окуражени от младите и всеотдайни служители и продължават да споделят Евангелието с нови сили. Работата в необятното добруджанско поле продължава брат Симеон Тодоров. Църквата се радва на много деца и младежи,
които и до днес си спомнят детските съботни сказки и чудесните мигове с Божието семейство. Бог се грижи да израсне едно отговорно поколение, което да продължи работата на духовното поле. Далечната 1960 година като служител е изпратен пастор Димитър Стойчев, заварвайки прекрасния град с красивите барокови сгради, патриотично разрушен, защото ни чакало светло комунистическо бъдеще. Той и така не намира в панелното си мислене място за Бога. Дори нежното име Добрич е затрито и сменено на Турбухин. 1960 година. Пастор Стойчев работи на Божията нива в продължение на 7 години, посвещавайки се на добруджанци с цялото си сърце. Семейството му пази най-скъпи спомени и активно участва в живота на църквата, под зоркото око на милицията, която се е помещавала в съседна сграда. Лятото на 1967 година подарява на църквата семейството на брат Васил Тончев, което ще престои цели 16 години в нашия град. То работи през трудните години на тоталитарния режим и вдъхновява всички да устоят до край. Бог прибавя все нови и нови членове. Младежите се обучават да носят на плещите си отговорността за спасителното дело. През периода 1950-1970 година жътвата е изобилна, затова в Добрич като помощник проповедници идват Ангел Наков, Агоп Тахмисян, Пейчо Харбов и Георги Чакъров. Поради нарастване на броя на членовете от църквата се отделят групите в Дебрене, Кардан и Тервел. 1982 година. По това време пастор Тончев е пенсиониран и като работник Златна Добруджа е изпратен отново Агоп Тахмисян. Тези изобилни години дават вдъхновение и на църковния хор, който по покана на Съюзния съвет прави турне из България, радвайки вярващите с изключителните си изпълнения на красиви християнски песни. През 1984 година идва семейството на пастор Стоян Томанов и остава до 1990 година. Църквата ще запази жив спомена за този всеотдаен човек, изпълнен с Божия дух. Неговата съпруга Леля Цанка, както всички я наричат, провежда задълбочена библейска и възпитателна работа с деца и младежи. Незабравими ще останат миговете, прекарани на малкия таван. Бог в своята безкрайна милост прави по това време истинско чудо и единствено във вечерната гимназия на Толбухин приемат младежи, съблюдаващи съботния ден без никакви притеснения. Така младите хора от страната успяват да завършат средно образование и да са в полза на обществото, а църквата се радва и ги обгрижва. След него, като работник, е назначен Едуард Кишишан, който остава с младата си съпруга във вече преименувания Добрич 2 години, провеждайки много библейски курсове с ученици, учители и интелектуалци. Младото семейство подготвя църквата за нейния апогей, най-богатия духовен урожай, който Бог ще й подари. И така стигаме до 1992 година. На Божието поле идва пастор Петър Максимов, точно когато адвентното дело тук бележи кулминационната си точка. С падането на комунистическия режим са премахнати и ограниченията за всички вярващи в България. Бог прави възможно през пролетта община Добрич да разреши строежа на нов молитвен дом, преустройвайки стария. С проекта се заема самият главен архитект. И до днес всички общински ръководства и институции, като МВР, Пожарна безопасност, Български червен кръст и Риокос, през годините стават верни партньори на църквата в осъществяване на доброволчески проекти за благото на гражданите на цяла област. 2 месеца по-късно започва първата мащабна евангелизация с Лео Скриван. За целта е наета органовата зала с 800 места, която пак не може да побере жадните за истините на Божието Слово. 69 души са кръстени в басейна на спортен комплекс Русалка на 31 май. До края на годината още 36 души приемат Исус за свой спасител. През 1995 година църковната общност вече наброява 281 души
с 120 деца и младежи. Съюзният съвет откликва на нуждата на църквата и през 1995 година изпраща млад и енергичен библейски работник, пастор Емил Гроздев. Вярващите се сплотяват около неговото семейство, за да бъдат проведени много жътвени инициативи и проекти в целия регион. Отделите за здравно, детско, женско и семейно служене работят на пълни обороти, за да откликнат на неимоверния духовен интерес на добричлии. В това време много братя и сестри от цял свят преминават курс на обучение в Адвентен здравен център Бейкърсфилд, САЩ. Завръщайки се по родните си места, вдъхновените мисионери поставят началото на здравното дело във всяко кътче на земното кълбо. Благодарим на Бог, че промисли в Златна Добруджа здравен отдел под водителството на сестра Кристина Николова да разгърне огромна дейност от църквата чрез здравни семинари и курсове. Благодарим на фондация Адра, Детска здравна къща и фондация Грижа за здравето, които винаги са ни помагали, пращайки зелената линейка или организирайки здравно експо. Всички те вървят добре, познати са на нашата общественост и са провеждани до ден днешен из целия регион с едничката мисъл да бъдем полезни на нашите ближни. Благодарим на Генералната конференция, Интеревропейската дивизия, Съюзния съвет на Църквата на адвентистите от седмия ден за чудесните инструменти и помощта, която са ни оказали през годините в делото на Божията нива. 2000-та година. Адвентната общност навлиза в новото хилядолетие с пастор Бони Бонев, задълбочено изучавайки Библията и свидетелствайки пред всемира за една жива и работеща църква, в която поколенията вървят ръка за ръка по пътя към вечността. Такава заварват през 2005 година семейство Антонови и продължават с нови сили работата в необятното Златно поле. Хорът си намира нов диригент и приготвя чудесен репертуар под ръководството на сестра Боряна. Здравните изложения в залата на Международния колеж достигат до много хора. През този период се осъществява проекта заедно, като в района са разнесени около 50 000 списания. Стартира рождественският проект от деца до деца на фондация Адра. Невероятна е дейността и на клуб изследовател, благодарение на който църквата организира много детски празници из града. През 2010 година Бог изпраща тук семейство на пастор Христо Генчев, които запретват ръкави и се включват в жътвата, давайки всичко от себе си, за да се разпространява благата вест за спасение. Около Рени и Венко се оформя поредната група деца, обучавани да участват активно в живота на обществото и да бъдат полезни с дарбите, които Бог им е дарил. С малко тъга и с много радост признаваме, църква Добрич е била благословена през годините да подготвя работници за голямата Божия нива на земята и да се моли за своите деца. Нищо, че отдавна са пораснали и са поели по своя път. Скъпи дечица, където и да се намирате, помнете, обичаме ви. Тъжната за целия свят 2019 година. COVID затваря земята и излага маска. Страхът и рестрикциите държат хората далеко от всякакви събирания. В условията на тези предизвикателства Бог е промислил начело на църквата още през 2017 година да застане Пламен Иванов, който с технически познания и безкрайно търпение води вярващите чрез социалните мрежи. Семейството му повдига духа на общността и усърдно се моли работата в Добруджа през този труден период на изпитания да бъде успешна. И ето ни днес, 2025 година, на улица Христо Смирневски е благодатна есен. Адвентна църква Добрич под ръководството на пастор Живко Иванов празнува своя 100 годишен юбилей, осъзнавайки каква невероятна привилегия и каква изключителна отговорност е това вековно наследство. Тружениците на духовната нива не се обезкуражават след пандемията и продължават смело напред с Исус,
благодарейки за грижите му през всички тези години. Наследило опита и мъдростта на толкова много поколения, Божието семейство тихо очаква Господа. Да, сезони са се сменили, години са отлитали, но Божиите верни жатвари са вършили неуморно своята работа. И ето е църквата сега, столетница, приседнала на прага, сложила ръка на челото и се взира в далечината. Дали няма да си дойдат децата? Отгледа много поколения, но всички се пръснаха по белия свят. И там има други ниви. Жътва е. Хора трябват за Божието дело. Усмихва се през сълзи и дава съвети. Бързайте, милички, бързайте. Бързайте да се усмихнете на някого, да помогнете. Дещо е работа на Божията нива, вършете я. Не бързайте както светът бърза да взема за себе си. Бързайте както бърза Христос, да дава и да спасява. Земята голяма, пък ние свещици. Малки, но светим с небесна светлина. Бързайте, защото времето изтича и нищо друго не остава след човек, освен протегнатата към другите ръка. Бързайте да се смеете с радостните, да плачете с тъжните, да прегърнете уморените, товара им да понесете. Бързайте да обичате, бързайте. Погледът ти обгръща замечтано безкрайната шир. Един ден доброжанският край ще стане земен рай, както се пее в химна на град Добрич. Да, хората ще забравят колко мъка е имало по този свят и учудено ще възкликват: Боже, колко радост има при Тебе, Боже! Но за сега полето все още е полегнало като родилка след тежко раждане. Толкова много души за Господа е родило. Над сноповете се носи тънка мъгла, глътка свежест за морната земя на разсъмване. Църквата придърпва като грижлива стопанка плътнището, за да запази събраното зърно, и в този миг е отново младата и красива невяста на Исус. Всъщност в неговите влюбени очи тя се е винаги такава. Толкова прилича на Рут, нали? Вижте я как прегръща в неметалото си подарените й класове. Миг преди зората да прогони тъмните сенки. Копнежът на очакването стопля нейното сърце. Ами ако днес е последният ден на усилена работа, ако днес се обират последната паберка и последното зрънце за спасение, ако днес Исус се завърне? В отговор тих и нежен ветрец гали нивите. Мъничко остана, търпи и чакай. Точно сега е нужно търпението на светиите, на онези, които пазят Божиите заповеди и вярата Исусова. Ето, ида скоро. От гърдите ни се отронва въздишка: Дойди, Господи Исусе! И нека всички спасени през годините да кажат: не на жатварите, а на Господаря на жътвата да бъде вечна слава. Амин.